Така, здравейте пак. Продължаваме, значи, с Dark Souls. Хаха, интересно. Миналия епизод гледахме тук какво става, какво няма, какво има. И е време да продължим като първата местност на играта. Забравя се, купна един момент само. Тези с работи му игра скараме всичките. Това също. И реално да си я купнем естосите. И да, нека минаваме нататък. Влизаме в тази врата. Вземи си айтъма. Растет коин. Отново глупости. Това е айтъма, който бустваше айтъм дискавърито. Продължаваме насам. Има заключена врата. Продължаваме насам. Тук има нещо, което отключва врата. Не отключва, отваря, бай. Отваря, не отключва. Няма никак. Така, продължаваме надолу. И стигаме до мощче. Това мощче. Само да гледам къде бяха айтемите. Да. Това мощче. Ако дропнем долу, има чест. Там също има айтем, който ще вземем след малко. Който има човешка фигурка. Обясних за какво иде реч в новото видео. Така сега много трябва да внимаваме да се прибием. И да влезем в официално първата местност, която реално ще имаме енимите. Forest of Fallen Giants. Така. Сега, игнорираме ония големи лица да сложеше. И този дето стана с братвата. То с идея си някакви тук, наистина. И тя не вземе айтема. Душа и кокал. Добре. Така, за този, честно ви кажа, няма смисъл да го видите. Мисъл, преди дропваш някакъв пръстен, не този он е в това, обаче в това DLC не дропва нищо. Освен някакви души. Днес не си струва в началото да се тормозите с него. Бавене, моля избягате. Да. Не си струва смисъл. Къде взема бонфайра, ще се пробвам да го бия, ама няма смисъл с тези нощите. Така, тук има някакви елемента, които не са голяма работа. Това е първия бонфайр на местността. Малко сме мокри. Така, когато запалите бонфайр, чекпоинта се сетва. Обаче не ресетва енимите. Чак когато седните на бонфайра, енимите се ресетват. Това е хубаво да го имате в предвид. Реално, ако умра в момента, ще се върна на този бонфайр. Без да съм седал на него. Това е много труп. Добре, продължаваме да така. Тук има още енимита. За сега не са пускали айтами, което не е в техен стил. Обикновената спамя са нощчета. То си има щити меч, този е малко по-тегав. И то с отзади с лъка направо ма разцепи. Пас. Така, чайте ли тя го прибия, че направо не измаза ред. Да, тия анимите в началото не са особено трудни. То с братвата обаче прави демидж. Така. Ела тука. Така. Долу има още... не, няма. Добре. В оригиналната тук има еними. Още една душа. Това са души. Това долу са ни душите. Те са като кърнси в тази игра. А пак тези души, които намираме, стоят в инвентара ни и може да си ги пазим нещо като сейвингс. Не знам. Чайте да пи малко, че тук да стане приятно. Качваме се нагоре и откриваме една голяма арена, която е бъкана с тъпани. Наистина са много... Взимаме това е Green Blossom, това е билка против отравяне, против Poison. Всички тия легналите са живи реално. Обаче аз имам една друга мисия.
Първо да отида на бялния горе с бомбите. Някой ще ма гони? Не, просто слиза. Вярно забравих този. Ела тук, бе, чадо му е. Ела тук да те изгърбя. Здравей! Още не са ми пуснали нощчета, не мога повярвам. Да, в началото е малко тъпо, защото с много малко естоси, които бейскли не стигат. Ама по-нататък ще... Да, той е катил. О, бакстабна го. Той взема, че умре. Фърля фаербомби и е много досадно. Така, дай има айтъм, за който трябва да се силим да скочим, но... успях, не мога повярвам. Не винаги се получава. Малко е пикало. Добре, вземахме хубаво оръжие. Хубаво, по-адекватно от нощ чай, така ще го кажем. Но не можем да го ползваме, защото нямаме статове. Сериозно, не? Two-handed? Не. Окей. Явно продължаваме да си бръмтим с нощчета. Много тъпо. Така. Може се фърля направо долу, ама ще ми вземе твърде много здраве. Пак имам един естос и малко не ми се иска за сега. В момента таргета ни, освен нали да прогресираме в играта, е да събера 14 000 души, да взема един пръстен. Така, ти си умрял наистина. Тебе те убих, да. Следващия. Става е хуйово. Филма е да не ги гачи всички на път. В оригиналната игра енимите са доста по-малко тук, обаче не се прави, че спят. Смисъл, просто са активни енимите. И има един голям рицар там до дървото, който дропва един много як меч, с който меч буквално е превъртите играта, друго оръжие не ми трябва. Обаче, понеже това е тъпто DLC, е разместено всичко, този меч са грайнди. Сега да изтрепим просто всичките подред. Да, както виждате, тази местност поне за момента не създава особено големи трудности. Тя ни е това целта. По-нататък става доста досадно обаче. Така... Букук. Така... Да, вземате някакви айтами тук, къси колко да... Реално идеята да увърнат, да ги активират тези скачили. Ама... Да. Его този пак е малко по-танки. Пак ставна. Да. Проблем, че ми се щупи нощчето скоро. Защото нямат много дюрабилити за да ги е в принцип. Сега мога да... Щупен меч. Да, и тия айтеми са толкова безполезни, че няма накъде. Моля табак ставна, че няма много дюрабилити. Не, добре. Както и да. Да, и като виждате, убиваме едемите, събираме души, с тях левелъпваме, купуваме си еквипмент, още един щупен меч. Да, то е там, буквално е да се качиш, да дойдеш, да го вземеш, кажеш нещо яко и ще те напъплят всички, то ще фърля бомби отгорете. Като цяло, да. Влизаме в тази прах, ще я кажа. То пушък. И откриваме... Енеми. Здравей. Ела. Какво? Това не беше готино. И тая брат ме боли, брат. Спира. Това беше доста ковче. Тук има две енимита. Едното е там зад стената. Да, тук малко така, защото ти скъсо. Три са, what the fuck? Не ги помня, три. Окей, бягаме. Наистина не ги помня, три. Хилове, мисля, че те гонят много тия. Попелета. Мисля, ще те гонят до края. Докато не се качи горе. Кълбо. Да, и тия като почва си атаки. Така. Добре. Също, якото на този екипмент, на този геройче, че каската, в смисъл шапката, с този монокъл. Монокъл. Не мога приказвам, днеска спя. Добре. Отново увелича шанса за намиране на предмети. С малко, много увелича. Тук има един малко по-тегъв.
господин рицар. Господин бил е рицар някога. Опа. Чай, че някакъв друг не особено текав ма напъкля. И ще му се щупи дагера. Фак. Това не е хубаво. Добре, чай ги убия поне тези двамата. И оставяме с един дагер. Което не ми харесва изобщо. Ай там. Пусна си армора, който най-вероятно ще е по-добър от моя, понеже това не е много армор. 74, не, всъщност не е по-добър, както и да е. Така, това мога ли да ползвам Morningstar? Е въпроса. Не. Тежи ме. Добре, мога ли да ползвам Shortsword? Не. Тежи ме. Не ми тежи, не ми стигат статуите. Добре, ще сложим този дагер тук и ще играем с един дагер явно. Докато не стигнем до Bonfire да го хилнем. Да го ресторнем. Така, тук имаше анеми. Май. Не. Има той, който настреля с лук и горе още един дет мисля, че фърляше бомби. Нещо такова. Нищо, кой знае какво. Да. Ехе. Здравейте на вас. Сега фърля, кавал. Добре. Я да направим така. Елате. Елате, бе. Стига ма стреля, ела тука. Здравей. Тус продължава да стреля, обаче, гледай мърша. Чай да следва да видим. Ще го обаря сега. Тус ма хитна някак си, между другото. Не знам как ма хитна, ама ма хитна. И тос ма хитна някак си. Стрелата му мина до мене. Мамкам. Какво? Какъв беше той хедшот, бе? Откъде, бе? Кой откъде има хедшот, ма? Някой ма цепи от някъде, ама не мога видя откъде. Отдолу ли да е? Тук вземем бъклара, който е щит за парране, ама не мога видя откъде ма цепят. Там копеленцата. Чакай, че не съм стигнал до вас още. Катил. Така, тук идваме. И има този тип. Какво? Какви са тия атаки от тебе, момче? Има още Witcher. И влизаме в ето тази врата. Която има Bonfire и леличка, която продава трева. Дюмет само. Така. Почнахме на Bonfire, да ни се възстанови другия дайер. Нека отидем да говорим с тази. Тази продава някакви работи, нали? Армора, който всъщност е нашия армор. И тук има наистина хубави работи. Си е полезни работи. Ще купим това. Това е ключа за Blacksmith в Маджуа. Има фаербомби. Има, то да опише всъщност какво правят нещата. Правят бък. И това е много важно, също трябва да купим скоро време. Има някакви спелове, които не са толкова в момента точно наблажнат. И кълтим нагоре. Тук има врата, която е заключена, но можем да щупим. И стана рязко. Да, има Crystal Lizard, който няма да успя да убия най-вероятно. Нямам просто атака, която да паси тъпто. Тия Crystal Lizard реално дават апгрейд материали. И то от хубавите апгрейд материали. Има титанит, има блестящ титанит, има и столнове, които инфектват оръжието ви, т.е. да стане магическо poison или тем подобни. Да, това дава
блестящите нейтрално, което е за по-специални оръжия и брони. Така. Тук има врата с още едно енеми, което беше ето тук, където го прави се, че спи, става буклук. Абе, не ми скача, бе. Така. Още едно честче. Така. Соапстона. С този соапстон може да оставяме марката си на земята. Тя ще я покажа просто. И когато сме онлайн, някакви хора могат да ни призовават. Евентуално. Да, няма ми даде, защото не съм онлайн. Както и да е. Тук на корените на дървото може да дропнем за още един айтъм, който беше нещо тъпо, колкото помня. Сега ще видим, ако успя да го взема, ами не успя да го взема. Добре, както и да е. Ще го вземем някой друг път. Така, нека реснем. И всъщност да отидем до Маджула. Понеже искам да се апгрейдна малко, за да мога да използвам някой меч, просто някой меч. Така, то ще имам за един апгрейд реално. Да, трябва ми набързо. Това дава хелт, това дава стамина, това дава equip load, деме колко може да носим. От мен това ти да, cast speed и колко слота за магии имаш, strength, dexterity ясни, adaptability-то. Да, буквално то подчертава, нали, какво дига, но обаче дига ти стабилността, дига ти колко бързо стъркаляш, колко дали скачаш и резистанс към всичките елементи. Intelligence е ясен, вярата и тя е за магии. Така че ще набъфим стрength малко, понеже ни на 6, което е много зле. И ще използвам всъщност всичките душевни айтеми, които имам, които не са твърде много. Но се надявам да стигна да се дигна strength. Защото на този герой, специално на този клас, strength е много зле. 800 души, няма да стигне за нищо. Питая, още 800, добре, ще може да има още 2 левела, примерно. Strength 9. Добре, трябваше ми 10, но и 9 е окей. За сега. Да, план за статовете реално няма много, но... Да, използвахме ключа, може да влезем. Това му е блексмита, има чест, в който мисля, че имаше стрели за арбалет. Ако не се лъжа. Не, има лък. Да. И той вече може да влезе да работи. Да, и следващия път, когато се върна в Маджула, вече ще е вътре, ще мога пазаруваме примерно да се апгрейднем работите, да си оправим работите, които се щупят, кога се щупят и така нататък. Нека продължим по пътя си. Го блестящия стенет. Деталото не е сгущери. Така. Но никъде му продължим се надолу, така че хайде надолу. Най-доброто. Така. Тук ни посреща този качил. И в гръб може ни още не стане добре. Здравей, господин. Ми трябва повече стамина, със сигурност ми трябва повече стамина, да. Аз чуя вече би трябвало да може да използваме това, бе. Бе. Бягай, бе. Не можем. Какво? В оригиналната игра, когато не може да използваш оръжие с една ръка, нямаш статове. Когато я прехвърляш с две ръце, статовете стават наполовина. Тук не е така, поради някаква причина. Не знам наистина каква е идеята, но аз в момента мога да ползвам... мога да ползвам брадата, което е файн. Добре, чайте сега. Наистина много се надявам да мога да ползвам този меч, обаче ще ползвам брадата. За сега. Така ела пак ти. Тай май там. С това лебар да ми се махаш тук. Ти пък как ставаш, брат?
Много ми бадна атаката и той стоя. Да, и това е много тъп в начало, защото нямаш оръжие, нямаш броня, нямаш нищо, човек. И нямаш хилове и сега ще ме убий този скътил. Бяга тук. Да, и реално тук идва вече реално досадната част на местността, защото то не е да кажеш да става трудно, просто е много набъкана в DLC-то и е много... Абе, тъпа е в DLC-то, наистина. Много е неприятно. Аре стани, бе, тапак. Какво се прави? Добре. Го изцепих с братата в града, спря да се прави. Душа. Това е заключено. Да. Не мога да продължим само направо. Така че може да паднем и долу, но в момента не сме задолу. Така ще ви кажа. Така, тук имаме още една врата, която е заключена. Разбира се, тук имаме още един деца прави, че спи. Здравей. Чао. Минаваме през миста и сме на тъпата част от местността. Така. Сега, тук е много гадно. Наистина е много гадно тук. Тук имаме изроди, долу имаме изроди, отстрани на тези 5 изроди, направо е фул хаус. Да, от всякъде стрели, бомби, енимита, гледай коста. В оригинала не е така. То са прави на интересна защита. Добре, те беше набия първо. Да, и сега ще ми сточат хелта с този тъпия лък. Нямам и стрелички, нищо нямам, не мога го убия. Имам лък, нямам стрели. Бати тъпотията. Тук мога следа вдолу. Ехе. Добре, тук има място да дишаме малко. Не, че много дишаме, те продължават да са на C5D, но много е важно да не паднем в водата. Тук нямам какво да правя. Добре. Вей, колко стрелят тия маймуни. Спрете, бе. До това не може да стигнем. Реално идеята ти да стигнеш до най-пещера. Тук обаче аз искам да експорна. Въпреки, че няма май много за експорване тук. Долу няма нищо, колкото знам. Тук има някакви айтами, но трябва да скочим за тях. Тук е малко притеснително, понеже скоковете в тази игра са доста недоизмислени. Като всички Dark Souls като цяло. Да, може да влезем тук или да се качим на стената. Нека влезем тук. Се хилнем първо. Да, тук има една топка, която просто я изчакваме да мине всичко точно. Човешка фигурка. Продължаваме нагоре. Тук е айтема, който видяхме и той, който нацелиш с лъка. И пак не цели. Падне долу копеле. Добре, така става. Билки. И тук има човек, който събира камъни. Той прави карта. Да, всички в този свят са загубени и забравят откъде са дошли, защо са дошли. Та реално това е собственика на имението в Маджула. И ни даде ключа за там. Това е. Да, вече му да включим имението. Нека видим тази топка на къде отиде все пак. В дупка. За малко да скоча. Не съм бях забрал. Така. Та горе-долу това е тук. Въпросът ми е сега... Аха, ясно. Опа. Че ми свършиха еспосите, разбира се, защото са 3 бройки. 2 бройки. Качваме се нагоре, то продължава на цели, сега ще му свети маслото. Айде, умре копеле. Дай джем. И сега, да, трябва да се върнем в началото, просто да се заобиколим. И да продължим нагоре, понеже нагоре пътя ни. Тук друго няма. Няма много някой тъп айтъм съм старал. Да, там има някой айтъм, ама
Не е нещо вау. Тук има там, който мога да взема, мисля, че тук беше всъщност. Да, е тук е. Сега ще дропнем. Торч. Това е хубаво за нататък в момента. Много не ни трябва. Тук ще умра, ако скоча. Пак трябва да докарам. Така. Много сме горе. Magic. Като дойдем тук... Откъде бе? Нахалници. Там, който не може да вземе в момента. Имаме този друзник. Той е здрав. Тия работи експлодират по принцип. Тия бурите. Това са би много досадно. В смисъл, бърз е, прави демидж. Аз само чуш път буретата, поне избухнат ли, съм мъртвец. Има стамина много, има рич, бърз е. Мисля, по-тегав от първите 2-3 боса. Така ще ви го кажа. Има слабост към удрящи оръжия, като боздогани, но аз нямам сила да си използвам боздогана, така че да. Отделната цели арчери там и ако се доближиш до стената, те фърлят фаербомби. Просто информативно. Така. Убихме го. Сега само трябва да причукаме този. И той е причукан. И сега този господин отгоре фърля фаербомби. Ако успеем да го накараме да взриви ето това тук, ето тези бурета, ще отвори шорткът до бонфайра. Но аз никой не успявам. И че има стъгърна. Ела, че я захилна малко. Айде смъкни го точно ти да е бастун. Дропна голям лайкджен. Така да трябва да го накараме да вземе тези бурета. Ама той падне ли там, трудно се случва работа. Не стана. Аре, молец. Той къде загуби? Това ще не спести толкова много ходене. С твой фаербомб мисля, че не става. Трябва да е неговия. Всъщност аз имам ли още фаербомб, ще да пробвам? Неп. Нямам. Добре. Както и да е. Ако дойдем на тук, има този господин. Много искам да го накарам този. Ама не, той няма да се появи даже, гледай го. Скръса някъде. Плох. Реално тук вече може да слезем надолу. Тук се е видял, че няма да отворим бонфайра. Ела тук бе, моля се, бе, фърли. Давай, хуй. Ма не по мене. Тук фърли. Не, никой не съм успял да го направя това нещо, наистина. И на първото им плейтро, и на второто, и на петото никой не съм успял. Та тук ако слезем, е кофти. Може да дадем на тук. Тук има енемита, разбира се. Горе има някъде да фърлят. Как мога го целя? Окей. Ще да се разкарам от тези бурите, тук че е страшно. Ето се на един хит, сега ма разцепи. Гледай какво става.
Да, сега ще се кача да ги отрепя тя, понеже правят проблеми. Да. Какво има сега тук? Нищо и още едно нищо. Добре, бе, как? Не може да са такива, бе. Така, чай да изчистим тук. О, тук може ли не гледам? Търсим пътя, го бях забрал. Че е тук. Както ви казах, напълно няма смисъл да го биете в началото. Тук има врата, която е заключена. Ще ви спомня от сега. Тук има лайв джимове. Ще го изчакам. Ако го дропа атакна... Няма да разберем, понеже няма го дропа атакна. Тук има айтъм. Как ме гони копелето? Няма го бия пък. Минаваме през миста набързо. И реално излизаме на тази врата до стълбата, която пише, че е затворена от другата страна. И вуаля, вече е отворена. Можем да влезем. И то продължаваме гони. Виж, докато е тук, защото се опитам да взема не са айтами там. Та на върха на меча има айтами, които не са кой знае какво. Не сега не се струва разходката, защото отгоре ти падат енимите и този дебиля ще дойде и той е сега. Але партима. Ей, гледай коса сега. Те направо са партито маняк. 15 човека идват. Само да ни падне. Гледай. Ей, бати хората. И аз се успокоя малко. Нощи. Така. О, някъде е. Ето го. Добре, той може да влезе тук, така че няма да влизам. Ще взема айтама. Реално това е асансьора надолу към първия бос, който ще го бием в следващия епизод. И ако се качим тук отгоре, сме на... Вуаля! Сега ще отида до Маджуа. Освен, че са по-апгрейдни малко. Преди да са по-апгрейдни, реално ще отида да отключа имението, понеже има яки работи там, които ще влязат в употреба. Така, това е имението. Тук има голяма книга. И има много скрити айтеми. Фарос Локстоун. Това активира капани, тайни врати и тем подобни в други местности, не в тази. В тази няма. Не във всички има, реално. Но като има, са доста полезни, почти винаги. Така, продължаваме нататък. И слизаме... Първо влизаме тук, нагоре. Тук няма нищо. Тук има съндък, който има титанит за апгрейдване и още един торч. Тук излизаме навън, където няма нищо интересно. Влизаме тук. Тия букшелфове доста често за тях има айтами. Така че ги почупвайте. Не сте сигурни, че няма. Идваме на тук, аз се загубих вече. Какво стана? Да, трябваше да следвам долу реално. Опсе. Та, тук има карта. Когато убием бос, ще почна тук да светят огънчета по картата. Това е хубаво да се знае. Не, че е някакво важно нещо, но просто е интересно. Може да следите прогрес. И седем в мазето, където има скелети. Тия скелети не умират, когато ги убием. И са танки, явно. Не помня тогава да са толкова танки, но тогава има хубаво оръжие, което в момента не мога да взема, понеже да. И кърсват. Много кърсват даже.
Интересно. Така ли те ни умират? След малко са ревайвни. Така ще трябва да сме по-бързи. Ето с факшарк, това е хубаво. Може да греним колбата, станат 3. Има съндък, който е много хубав между другото. По-красив от другите. Сол весел. С това нещо можем да си върнем статуите. Връщаме всички левали и ни дава да сменим всички статуи. Което в момента не важи, но по-нататък, когато прямо сме дигнали 100 левела и нещо ни харесва, иска да променим билда, слагаме го и смени хората. И това имахме в имението като цяло. Мисля да приключвам с клипа за сега. И да, ще учим при бимбоса следващия. Чао!